Здравейте, това са новините на канал 3. Разкрития за корупция по високите етажи. Депутатът от БСП Елена Йончева излъчи запис на сегашния министър Боил Банов, според който той участва в схема, ощетила държавата. Разговорът е от 2016 година, когато той е заместник министър. От думите му става ясно, че той е поискал да се опрости сумата от 700 000 лева на фирмата, построила Ларгото. Изпълнителят забавил проекта и трябвало да плати неустойка, а Боил Банов съдействал това да не се случи. Йончева пусна аудиозапис, направен на 24 март 2016. Той е направен от служител на Министерството на културата, а разговорът е проведен в кабинета на тогавашния заместник министър Боил Банов. Тя предлага следните неща. Сядваш с мускулите, не знам кой. Прави шаг 10 и ги раздобяваш на 2 и на 3 акте. Може ли това да го организираме? Но трябва да са периоди в цялото строителство, които няма строителна документация. Тоест няма и вършено СМЕ, нали, да не засече после като гледа акт 10 и да пише в строителна книжа да пише. Това е строителна надзор, инвеститорски и мускул. Това трябва да ги разпишат. Така, така да го направят 43 дни да има... Тези 33 дни погледни с акт 10 назад. За да изчезнем още това условие за... Но това трябва да го направим до дни, да им кодираме другата седмица. Всичко е на ръка, не през... Да ги допълним към документацията на ръка. Yeah. Нали? И те през това нещо всъщност тази точка да отпадне за да се изчезне. Аферата Ало Банов съм е пример за това как днес функционира българската държава. Министърът на културата Боил Банов отрече всички обвинения и обяви, че е рекетиран с въпросния запис в последните години. 4 години съм рекетиран с някакви записи. Лицето се казва Ангел Ангелов и беше директор дирекция европейски програми и проекти в Министерството на културата. Вежди Рашидов го уволни за поредица гафове, несправяне, включително и хипотези такива за записи. Така че от 4 години съм рекетиран този запис. Само че аз спам много спокойно и всички, които работят с мен, знаят, че аз не се подавам на рекет. Бившият министър на културата Вежди Рашидов също отрече, че е имало нарушения. Подписал съм веднага, като се върнах от лечение от Германия, съм подписал заповед да се заведе дело, да се изплати неустойка за забавени срокове. От БСП обявиха, че ще изпратят сигнал и до Европейската служба за борба с измамите ОЛАФ. А главният прокурор се самосезира светкавично след изнесената информация и назначи проверка на данните, оповестени от Елена Йончева. В този момент шефът на специализираната прокуратура вече е в Министерството на културата, за да извършат проверка. Оттам включваме на живо Димитър Драганов. Добър ден! Здравейте от Министерство на културата. Представителите на специализираната прокуратура са вече час в сградата на Министерството. Очаква се от тук те да вземат всички документи, свързани с изграждането и ремонта на Ларгото. Вижте какво заяви по темата за прокурорската проверка преди час говорителят на главния прокурор Румяна Арнаудова. Главният прокурор, както казахте, се самосезира по тези данни, които бяха изнесени днес на пресконференцията от госпожа Елена Йончева. Разпореди незабавно извършване на проверка на специализираната прокуратура. Специализираната прокуратура е тази, която е компетентна да извършва проверката по случая. С оглед на качеството на лицето, за което се твърди, че е извършил престъпно деяние, тогава заместник министър, към настоящия момент министър на културата. И данните, които са изнесени, сочат според нас на евентуално извършени престъпления по служба и безстопанственост. Така че днес специализираната прокуратура създаде необходимата организация. Бяха определени екип от трима прокурори, които ще извършат спешно по указание на главния прокурор действия по проверка, като се стартира най-напред с изискване на цялата документация по изграждането на този обект, по изпълнението и по сключването на договора, последващата комуникация, за която съществуват данни, че е имало във връзка с претендиране на устойка и така нареченото и опрощаване. Ще бъдат снети обяснения от всички лица, за които
имаме информация и надяваме се, ще получим допълнителна такава, са запознати с случая, за да изясним в кратки срокове това, което ни е необходимо, за да вземем решение, започваме ли наказателно производство или не. Очакваме представителите на специализираната прокуратура, сред които и началникът на обвинението Димитър Франтишек, да излязат и да кажат какви документи са иззели. Подробности очаквайте в следващите ни емисии. Благодарим ти, Димитър Драганов, за проверката на прокуратурата във връзка с данните, изнесени от Елена Йончева, и реакции в парламента. ГЕРБ застана зад министъра на културата и обяви, че БСП се е превърнала в сайт за фалшиви новини с главен редактор Елена Йончева. Червените пък отхвърлиха обвиненията, че изнесените записи са били монтирани. Това преди време се наричаше долнопробно доносничество с фалшива информация, защото това е долнопробното доносничество. Когато подаваш, в случая на обществеността, не на органите на реда, фалшива информация и я тиражираш с цел да опетниш политическия опонент с неполитически средства. Това прави госпожа Йончева. Ние от тук нататък не се занимаваме с нейните разследвания в кавички, защото това са очевидно, тя е получател на информация от определени заинтересовани среди. Единството, което прави, е да бъде употребявана от Българската социалистическа партия за целите на черната кампания, която се води в момента срещу нас. Ние като парламентарна група стоим зад него и зад политиката, която провежда. И неговото назначение за министър е политическо решение. Нашето политическо решение е да го подкрепяме, защото отказваме да вярваме на фалшивите новини на Йончева. И не желаем изобщо да ги коментираме. Но важното е пощенската кутия, повтарям го, не случайно госпожа Йончева, да разнася и да размята и неща, па Белким някой забрави, че става въпрос всъщност за едни офшорки и за КТБ и за Елена Йончева, която е освоявала пари оттам. Вие всички сте журналисти. На вас някой подарява ли ви пари за апаратура? По никакъв начин не мога да приема, че хвърлянето на обвинение през медиите по този публичен начин трябва да бъде насърчан и трябва да му обръщаме внимание. Още повече, лично аз съм свидетел, сигурен съм, че и вие сте свидетели, че много често Елена Йончева лъже. Откъде да знам дали това, което казва, е истина или не е? Редно би било да изчакаме да се направи предварителната проверка и ако материалите стават за даване на съд, тогава да ги коментираме. Какво да коментирам сега? Помните ли оная лъжа как беше пробутала една стара снимка от оградата, че била съборена? Снимката се оказа, че е правена още по време на градежа на оградата на един мост. Нали го помните това? Те са пет акта, номер 10, по които допълнителната неустойка, която е би следвало да бъде събрана, е в размер на около 730 и няколко хиляди лева. Допълнително към нея, ако се установи наистина това, което ние имаме съмнение, че има фалшифицирани актове номер 10, е би следвало да се потърси и да се усвои гаранцията за изпълнение, която би била в размер на още около 315 хиляди лева. Тоест, общо за колко пари говорим? Общо говорим за над милион. Сега към останалите теми от деня. Допълнително 5 милиона лева за дирекция вероисповедание отпуска Министерския съвет. Това заяви премиерът Бойко Борисов в началото на правителственото заседание. Министър-председателят обясни, че е бил помолен лично от патриарх Неофит за средствата, за да може да бъдат изплатени заплатите на свещениците. Миналата седмица Светия Синод, патриарха лично, помоли за парите, които им се полагат, да им бъдат преведени по-бързо, за да могат да заплатят заплатите на свещениците. И точка 10 е проект на постановление за одобряване на допълнителни разходи по бюджета на Министерския съвет за 2019 година. Това е към дирекцията за вероисповедание. 5 милиона. Така че да можете веднага да си свършите работата. Много поздрави на патриарха, на владиците. Миналия четвъртък, мисля, или се обърнаха към нас с... Или петък беше, не си спомням. Днеска сме го решили. Благодарим, господин премиер, за пореден път. Особено за малките населени места, за малките градове, това е много голяма помощ, за да има свещеници в тия църкви, които вече сме построили и които са обновени, защото ако стоят празни, не е много добре, а пък надяваме се и млади хора да
повече от тях да поискат да станат свещеници. Благодарим за доброто отношение. Специални почитания. Кабинетът прие и план за действие след Брекзит. Правителството се ангажира да съдейства българските граждани, които живеят във Великобритания, да запазят правата си, които ползват и след 29 март. Тогава кралството ще напусне общността, независимо дали има подписана сделка или не. Българските граждани, които пътуват краткосрочно в Великобритания, до 90 дни ще пътуват безвизово. А българските граждани, които към 29 март 2019 година живеят на територията на Великобритания, ще могат по лесна процедура да кандидатстват за така наречения статут за уседналост. Преди около 10 дни правителството обяви, че дори такси няма да се заплаща на Великобритания за подаване на тези документи. Бяха предвидени преди това такси, които не бяха големи, но не бяха и малки. Тоест улеснена процедура, без такси, електронна. Така че те ще се ползват с правата, които са имали до момента. След, разбира се, получаване на това разрешение. А казусът Брекзит събира евродепутатите на заседание в Брюксел. Изказване ще направят председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер и главният преговарящ от страна на Европейския съюз Мишел Барние. Снощи британският парламент упълномощи премиера Тереза Мей да предоговори споразумението с Европейския съюз, така че да осигури алтернатива на предпазния механизъм за Северна Ирландия. Мярката беше гласувана с 317 срещу 301 гласа. Европейският съюз обаче категорично отказва каквото и да е предоговаряне. Британските депутати приеха с 317 гласа за и 301 против поправка, която иска замяна на предпазния механизъм за северно-ирландската граница с алтернативна мярка. Това беше едно от малкото предложения, внесени по споразумението през последните две седмици, които бяха одобрени. Броени минути по-късно обаче, председателят на Европейския съвет Доналд Туск беше категоричен. Предпазният механизъм остава и не подлежи на предоговаряне. Същото обяви и правителството на Ирландия. Против предоговаряне на споразумението от ноември се обяви и президентът на Франция Емануел Макрон. Имахме възможността да обсъдим Брекзит и всички последствия от отхвърлянето на сделката от Камарата на общините. Съжаляваме, че преди две седмици точно това се случи. Както Европейският съвет посочи през декември, постигнатото споразумение между Евросъюза и Великобритания е възможно най-доброто и не подлежи на предоговаряне. Надяваме се, че сега британското правителство ще може да представи пред Мишел Барние следващите си стъпки за избягване на напускане без споразумение. Нещо, което никой не иска, но за което всички трябва да бъдем подготвени. Добрата новина е, че Камарата на общините отхвърли варианта Великобритания да напусне Евросъюза без споразумение. Тоест, сделка трябва да има. Не мина предложението на лейбористите Брекзит да бъде отложен. Последва отхвърляне на поправката от Шотландската национална партия за удължаване на действието на член 50 от Лисабонския договор, изключване на Брекзит без сделка и зачитане на вота на 62% от шотландците за оставането в Европейския съюз. Отхвърлена беше и поправката на Доминик Гриф от Консервативната партия, която предвиждаше 6 допълнителни дни за обсъждане на други възможности, като нов референдум за членство в Европейския съюз или алтернативни варианти за Брекзит. След гласуването Тереза Мей заяви, че ситуацията е ясна. Мнозинството от депутати ще подкрепят само единствено споразумение с промени в клаузата за предпазния механизъм. Вече сме наясно с пътя, който ще ни осигури съществено мнозинство в тази камера за излизане от Европейския съюз с споразумение. С този мандат ще се опитаме да постигнем правно обвързващи промени в споразумението за излизане от Евросъюза. Споразумение, което засяга предпазния механизъм и в същото време гарантира, че твърдата граница между Северна Ирландия и Ирландия няма да бъде възстановена. Лидерът на основната опозиционна лейбористка партия Джереми Корбин заяви, че след изразената воля на депутатите при гласуването е готов да се срещне с Мей и да обсъди Брекзит. Въпреки че по време на вота депутатите се произнесоха, че не желаят твърд Брекзит, курсът на британската лира рязко се понижи. Гръцките земеделци се заканиха, че ще продължат с пътните блокади, независимо че организаторите на протестите получиха призовки да се явят в съда.
В неделя и понеделник фермерите блокираха ключови магистрали между Атина и Солун. Те настояват за данъчни облекчения, по-ниски цени на горивата и намаляване на разходите за продукцията. А заради протестите се налага преминаването по по-дълги обходни маршрути. Един от лидерите на шествията, Ризос Мадурос, посочи, че призовки са получили той и още деветима от водачите заради това, че подбуждат блокадите. Така се разделяме. Хубав следобед.